Много ми беше приятно при теб. Ама обаче, аз имам още да ти разказвам. Ти просто ще ми разкажеш другия път. Ела. Не искам повече драматични неща. Ела, че искам... е драматично, ми трябва да помощници, защото... Някой ще трябва да бърка тук. Някой няма трябва време. Да бърка. Отивай да бъркаш, да... защото му изяде времето. Аз съм му изял времето. Да, иди. Ама аз му казах, че няма днеска да почива. Защо? Какво се напрегна? Айде сега ще компенсираш. Ей, тук, това нещо после ще ти кажа. Какво е важното е за сега да знаеш, че трябва да го бъркаш. После ще ми кажа какво. После ще кажа какво. Тогава не знам дали ти споменах, обаче ми правих регресия. И се оказа, че съм бил Махатма Ганди. И аз затова имам такъв усет как да го поселявам. То десерт Маргарита бар. Гледай как като Ганди го посолява. Това да не загори. Ти си правил похода на солта. Да. Ясно. Добре. Сега ще започна с десерта, а след това ще ти покажа как да си направиш тези чудни оризови тюфтенца. Искам ако само първо да ги видиш вътре. Първо искам. Е, така. О, къде отиваш сега? Нямаш да време, добре. Ти казвам. Добре, бъркай. Да. Никола, тук трябва да бъркаш, че... Сашо. Така, започваме с десертчето. Тук имам натрошени бисквити. Обаче този десерт оригинално се прави с соленки. Защото, ага, нали, трябва да е солено основа. Сладко-солената комбинация. Така, правим го това нещо на трохи и като стане на трохи, го притискаме на дъното на една форма. То става е така малко като пластелин. Притискаме го на дъното и го печем на 200 градуса за около 5 минути. А не само сочната монахиня да правиш, научи, то е десерт. Така, 5 минути притискаме на дъното и така. И ако не бях, аз не знам какво ще да правиш, често така. Еми, да. Сега ще сега да извикам Гал. Ще се наложи да поработи тя. Само заради нея го правя, знаеш. Тук имам кондензирано мляко, към което прибавям портокалов ликьор. Оп! Скъпи зрители, след малко в новините няма да видите спорта, защото Сашо участва в кулинарна рубрика. Това така, е по-важно. Че... Да. Така, и такива прибавям също. Ето тук имам жълтъци. Да. И към тези жълтъци ще прибавя малко лайм. Да. Да, рубриката ще се казва десерт с Гала. Да, така. Да. А другата част от лайма, 4 лайма има в тази рецепта, е при Сашо и той така усърдно го бърка. Да. Така, сега... А ти ще сготвиш и днеска нещо, защото чакай, гледаш. Чакай, аз имам готово сготвено, но ти не се притесняй. Слагам ни 6-те, не е задължително, може да ми дадеш малко бъркалката, обаче много помага на начинащите кремоправители, защото така по-трудно се пресичат жълтъците. Гледай, бе, то виртуоз, той бърка Сашо, и без бъркалка. Тук ще ми сипе да ги темперирам малко. Айде сега, Сашо. Темперирането е много важно. Давай. Сипвай тук, сипвай смело. Ако се обърка нещо, ще кажеш, че съм аз. Да. Ето, я звучи ти. Аз не мога да объркам. Айде си е толкова. И сега го връщаме тук обратно. Това като застройка на супа по същия начин се прави. Да. Виж как знаеш! Е, ама той е много добър в кухнята, нали знаеш? Да, Саша, ако да, трябва да тръгваш за новините... Не, няма, ще изчакам. А, добре. Така. Стана ми интересно. То и на мен, да. Така. Тук имам корички от лайм. Сашо продължава да бърка, да има оправдание. Аз ще му напиша бележка после. Да, добре. Голяма грешка. Корички от лайм. О, как ще е вкусно това нещо. И го оставяме, докато се появят няколко мехурчета. Това означава, че се е сготвил ни 6-тето и жълтъците. И тази смес ще се сгъсти, ако и дадем достатъчно време. Ето вече бълбука и Сашо я изсипва ето тук в тази форма. Браво! Сашо, добре, солено ще правим ли нещо? Соленото ще бъдат кюфтенцата. Само да ти кажа, тук нали, аз го посолих с морската сол. Може е така да го горнеш лекичко с една горелка, да стане маргаритата и леко брюле. Еха! Така. И сега продължаваме с кюфтетата. Да. Тук съм запържил лук. Значи, Коле, по-хубав сос не си правил никога. Ама трябва да го разпределиш. Това е крем. Не знам как му викаш. Трябва да го разпределиш равномерно. Там какво правиш сега? Да, потупваш го, е така. Не така. С една силиконова шпатла го изравняваш. Не, така, така. А ние какво правим там сега, кажи? Изравняваш с силиконовата шпатла, оставяш да стине, нарязваш и слагаш в чиниката. Така, аз запържих тук лук и ориз. Ага. След това слагам към една чаша ориз, 3 чаши вода, така малко трябва да се превари. Захупвам, оставям да се свари и се получава ето този ориз. Към него прибавям пресен джоджан, прибавям и пресен лук. Прибавям и сирене. Това Гала много напомня на родопския клин. Да, само, че той е овид в кори за баница, той си е баница с ориз, а пък аз ще го направя на кюфтета.
Ето тук имам спанак. Е, сега така му направя. Гледай. Да показвам. Велик, велик. Показвам, така, виждам. Ще изготвя също спанак в един тиган и прибавям спанака към тази смес. И тъй като риза е леко преварен, ето така като го стисна, лесно и той ще стане почти като тесто, едва ли не. И много лесно ще се оформи на кюфтета. Ето тук имам вече един ориз с копривата. Не знам, що казвам на копривата спанак. А коприва ли беше? Чакай, коприва, че аз да. Стори ми за коприва, викам, а бе, що се е зелено, няма да... Да. Вярвай на очите си, не вярвай на мене. Какво сложи вътре? Парченце кашкавал. Ето, парче кашкавал. И го затварям. Така. И сега панирам в брашно, яйце и пан. Е, бе, глей го, бе. Ма той, не си работи аз. Бълдос, бе. Бе. Така, как небрежно го подхвърля този тиган там. Саше. Ба, моля ти се. Така. В яйце, в панкото. Не знам дали казах. Панкото е вид галета, само че от такива по-едри трохи и става по-хрупкаво. Супер. Така. И в печка, в на фурната или не? Така, може във фурната, даже няма нужда да ръси с мазнина отгоре. Супер си стават направо във фурната, обаче ако ще е във фурната, трябва да направиш двойна панировка, защото ще стоят вътре 10-15 минути и малко така ще се поразпаднат. А пък, ако е на тиган, ей така направо, само че е в малко по-загрял тиган. Идеално. Ще се получат нещата. Ако по-загрял се получават елнея неща. Сашо, ако искаш, това ще ти го дам на тебе да почерпиш в половините. Ай, си, да, аз горе ще занеса на колегите, не можеш. Те не са яли нищо цял ден. Само да ти кажа, Саше, че много те обичам и всичко можеш да правиш. Просто това сериозно, не се шегувам. Кога ще погадам пак черешката? А, нямам представа, не знам да съм извъняли. Да, добре. Като ми звънна, ще ти кажа. Ще ти звънна, така ще... Ако случайно ми нямате номера, Гала го има. Ма как му го даваш на Сашо? Аз не съм ги опитала сега. Кое? Ти сега... За тебе съм запазил от печка. Добре, аз да кажа чао на зрителите. Останете с обедната емисия новини. Ние оставаме... Е, ще има ли спорт на новини? Всичко ще има. А, добре. И от тука, там. Да. Утре Левски ЦСКА. О, да. Супер. We'll be right back.